Да започнем с малка загрявка. Рамене назад и напред. И назад. И напред. И двете назад. И двете напред. И пак и двете назад. И двете напред. Бутаме ханша силно вдясно, силно вляво. Въртиме китки. И обратно. И въртим. И удар ханша. Дишаме, издишаме. Ръце догоре. Ръце долу. Отваряме ramena. На пръсти. И редуваме едното, другото, едното, другото. И забързваме. Отваряме ръце. Основна позиция. Меки колена, прибран корем, опънат гръб. Таза отива надясно. Бутаме напред, наляво и назад. Ляво, напред, дясно, назад. Дясно, напред, ляво, назад и ляво, напред, дясно, назад. Не забравяйте да дишате. Това е много важно. Сега свързваме тези 4 посоки в един цялостен кръг. Тръгваме от дясно. Дясно, напред, наляво, до назад. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. До напред. И обратно. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. До напред. Бутаме напред, обърсваме обръча и бутаме назад, обърсваме обръча. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Движението е хоризонтално. Не минаваме по вертикала, нашите хълбоци не участват. Дясно, ляво, поемаме дълбоко въздух, повдигаме бюста и го спускаме надолу. И отново имаме 4 посоки, както имаме 4 посоки с нашият ханш. Изнасяме в едната посока. Поемаме въздух, повдигаме нагоре. Другата посока и отпускаме надолу. И 1, 2, 3, 4, обратно. 1, 2, 3, 4 и 1, 2, 3, 4. Отново, когато слеем тези 4 посоки, се получава кръг с гърдите. Тръгваме надясно, поемаме въздух, ляво и надолу. Дишаме и издишаме. Дишаме, издишаме, дишаме и издишаме. И обратно. Вдишаме, издишаме, вдишаме, издишаме, вдишаме, издишаме. Напомням, не навеждаме рамена надолу. Таза е изолиран, колената ни са меки. И изнасяме само корпуса в дясно и в ляво, без да пренасяме тежестта. Единствено работи нашата горна част. Нека обвържем всичко в една малка комбинация. 4 кръга с таза. В едната посока 2, 3, 4. Засичаме и в другата посока. 1, 2,
3 и 4 до център и 4 кръга с гърди. 4 в едната, 4 в другата. 1, 2, 3, 4 обратно. 1, 2, 3, 4. Зная, че ръцете може би ви умаляват, но ви препоръчвам да ги държите в основна позиция, защото те ще ви помогнат да изолирате горната част от долната и да работи единствено и само нашия торс. Нека направим тази комбинация на музика. Започваме от ханша, отворени крака на педи разстояние, меки колена, прибран корем, опънат гръб, започваме кръга. И 1, 2, 3, дишаме, издишаме, 4, обратно 1, 2, 3, 4, връщаме в център и кръгове с гърди. 1, 2, 3, 4, обратно 1, 2, 3, 4. Последно и 1,